Hello there, ladies and gentlemen, and welcome to Double Chronos. Много тъпо звучиш, пробвай пак. Майка ти да е, бе. Това най-че ако е в български канал, майна ще се разбият. Да. О, пръснах му суджуците. Ето, този лав как ще го кажеш на английски? Пръснах му суджуците. I made his Sujux explode. Давайте сериозно, 4 минути. Да, бе, то 3 часа и 4 минути. Тук хъба празни гигабайти. Hello, ladies and gentlemen, and welcome to Double Не Chronos. стана. Are you- Почни пак, че аз много говорих. Жорото се глуши. Hello, ladies and gentlemen. Аз се куваш от нашите споделици, ще стане лошо. И ме взривиха. Не пиши в скайпа. Представи си, че го правиш този епизод 10 000 път, както наистина стана. Лъжа да беше. Ай, сериозно, аз съм сериозен вече. Почвам да говоря нещо и Жора се смее. В смисъл, Няма, сериозен съм вече. Окей. Аз Hello, така ли? ladies- Аз видях, че ще го... Аз видях, че го нагласа по Това е карма. Крат се спре да записваш и 30 което си писал. Аз след това ще го сложа като funny момент накрая. Никой няма ги разбере, те не сме българи. Имаше едно дет на английски, така да спряха. Okay. 3, 2, 1.